Здравейте, приятели! Вие сте с мен Димитър Насилян и подкаста Ние жените. Отново съм тук, отново ще ви представя историята на една чудесна дама, много амбициозна. Вярвам, че има какво да се вземете от нея, но преди това да ви напомня да харесате, коментирате, да се абонирате за канала, за да достигнем до повече хора и тези истории да вдъхновят и мотивират повече жени. Днес ми гостува Калина Дулева. Здравей, Калина! Здравей! Благодаря, че си тук днес да разкажеш за себе си и своята история. И знам, че ще вдъхнови много жени, ще им дадем много идеи и те да се развиват и вървят напред. Преди да се представиш, би ли се описала с три думи? Ох! С три думи. А, Не обичам да говоря за себе си. Предпочитам да съм си аз в моя свят и другите хора да видят каквото техните очи могат да видят. Но аз съм най-мога да използвам това, което всъщност всички останали ме описват. И съм просто една малка фея. Малко фея е супер! Браво! Феите правят чудеса. Опитвам се. Всички ние сме чудо. А сега, би ли разказала за себе си, да кажеш малко коя е Калина, откъде си, с какво се занимаваш, защо си избрала това, какво си изследвала, да се върнем малко и назад, да разкажеш малко повече. Ти не обичаш да говориш за себе си, но се представи. Да. Ами ще трябва, да. Все пак да знаят кой човек стои на среща. Е хубаво човек да каже няколко думи за себе си. Казвам се Калина. Много харесвам своето име. То е един вид дърво. С едни малки червени плодчета, много красиво. И така финно, елегантно, стройно. Мисля, че по някакъв начин името и това дърво така много си пасва. Мисля, олицетворявам го до голяма степен. Интересното е всъщност, че моето висше образование е точно в горското стопанство. А, и много харесвам природата. Харесват ми да изучавам процесите, които вътре се случват и всичко как е в симбиоза в природата. И колко много неща може човек да се научи, да се вземе и да бъдат полезни от самата природа. За съжаление, не съм го работила, поне не в тази практическата му част, а в тази административната, която е свързана с документи. Ще се върна още малко по-напред, обаче, Да, да. по-назад по-скоро. А, Аз съм от София и като мъничка винаги много страдам, че си нямам село и всички отиваха лятото или по ваканциите на село. Аз оставах в София. И сега ми е много хубаво, когато мога да излеза извън големия град и нали, до някъде. И това беше една от причините да се запиша и да уча горско стопанство. А, харесва ми, харесва ми този начин на живот, харесва ми да съм сред природата. Но преди това да кажа, че завърших математическа паралелка, след това инженерната специалност горско стопанство. А, Това, което съм работила през годините, винаги е било едно и също, макар и в различни сфери. Винаги съм се занимавала с документи, с тяхното подреждане, организация, създаване, проследяване. С една бумащина, която много от хората не харесват, обаче на мен ми е много приятно и това си е просто моето нещо и така релаксирам си, когато го върша. След това с годините така се случи, че реших да поразширя малко сферата си на образование. Записах банков менеджмент, който пак беше свързано с моята работа. И това, че на място, на което бях, ми бяха необходими така и малко по-задълбочени икономически познания.
Но всичко пак отново беше свързано с това да се създава един ред, една последователност в работния процес за останалите колеги. И общо взето реда и подреждането винаги са следвали и личния ми, и професионалния ми живот. А, Много обичам да подреждам. Това си е една моя така, начин за медитация. Много ме успокоява, много ме кара да се чувствам добре. И в един момент от живота си, когато търсех кариерна промяна за пореден път, дойде и така прозрението, че този път не искам просто да смена, защото бях сменяла много сфери, в които бях работила. И нещата се повтаряха. И си казах, нещо трябва да се направи по-сериозно. Тази промяна трябва да е по-различна, по-смислена и по-целенасочена. И тогава дойде всъщност моята работа с кариерен консултант. Много интересно се случи всичко, защото непрекъснато нали, обсъждахме, движихме се там по плана, който имахме. И в този момент един ден съвсем случайно влезнах в книжарница да търся нещо съвсем друго и попаднах на една книга, която всъщност успя да подреди всичко в моята глава. Коя И е да се, книгата? да, и да се стигне до това, което в момента се занимавам. Супер. А би ли споделила книгата? Аз предполагам коя е. Ами, магията на подреждането на Мари Кондо. Питам те, защото към края на нашия разговор ще те питам да препоръчаш някоя книга. Една, две, три, които са те докоснали, променили, но нека да го Да, оставим за тогава. Но да кажем и сега книгата, която така наистина ти е докосна. Между другото, аз съм я чела, ние си говорихме с тебе и съм гледала видеа и наистина много ми хареса и на мен. Как е написана, какви идеи има също. И ти каза, че за теб е вид медитация и за мен е вид медитация. Аз също обичам да ми е подредено и тогава наистина работя много по-добре. да, Мозъка ми се събира и успявам да се фокусирам и много ме дразни хаоса и да е разхвърлено. Не мога. Така че супер. А да. сега се насочи към собствен се преориентира и се насочи да развиваш, как да кажа, собствен бизнес. Ами, това беше много трудно решение, защото в началото а, в началото беше така, когато прочетах книгата, аз бях на етап, на който се чудех какво да правя, какъв път да поема. Всичките мои знания, умения, които съм натрупала с годините, това са над 20 години трудов стаж, а, нали, ми дадаха възможност така да го огледам, да го оценя в какви сфери, какво, как, с какво, не само какво мога, но и какво искам да правя, защото а, м, човек може много и различни неща и в работата си, нали, когато човек седне да работи, от целия процес, който има да случи, има неща, които са му любими, които не са толкова любими и някои, които ако може въобще да не прави, би било много хубаво. И аз си казах, няма да бързам. Ще помисля, ще оценя всичките си, нали, с помощника и на кариерния консултант. Ще оценя всичко, което мога, всичко, което знам, всичко, което искам да правя, всичко, което мога да правя, но не бих искала да правя, а, за да видя в каква посока ще поема. А, Когато прочетах книгата, много ми хареса и тогава то е едно усещане, така едно клик. Казах, да, ето това искам да правя. Само, че между това искам да правя и това правя, нали, ще направя и правя, пътя е много дълъг. Започнах първо да проучвам, защото е много различно да правиш нещо за себе си, да харесваш нещо просто да правиш и да го предлагаш като услуга. Започнах вече така да разглеждам темата, не е само просто като хубаво е ето така да си сгънеш дрехите. Цялата философия и всичко, което стои за това, подредено ми е.
Много ми хареса нещо от книгата, което ме е карало с което се смях много, и то е: подреждането не е най-важното нещо на света. Затова го направи веднъж и завинаги и се занимавай с други неща, които са ти много по-приятни и интересни и искаш да правиш. И наистина, а, това е нещо, което ме накара да се замисля и да видя какво стои зад всичко това. И аз подходих към книгата и много критично, защото казах: да, много хубаво е написано, подреди веднъж и завинаги, ха-ха-ха. А, и реших просто да тествам. До тогава бях попадала на различни обучения. Един от лекторите много интересно подходи в началото на лекцията и каза: слушайте, какво може да не сте съгласни с това, което ще кажа, може би вие имате друго мнение, но дайте ми възможност този един час, оставете всички предразсъдъци и просто ме изслушайте и помислете след това върху тези неща, по възможност без предразсъдъци. И аз реших да направя точно това с тази книга, да всичко, което вътре имам, като съвети, като идеи, като препоръки, като идея, да подхода към нея без предразсъдъци и да тествам. И започнах да тествам мъничко в къщи, на работата също така, да тествам различни трикове, да видя работят ли наистина и как е възможно това да се случи, възможно ли е въобще. Оказа се, че е възможно, оказа се, че работи. А, и мен това още повече ме запали и започнах да работя не върху другите, а започнах да работя върху себе си. Yeah. Защото за да помагаш на някой да направи каквото и да е, ти самия трябва да си минал през процеса, ти самия трябва да си наясно как работят нещата. Първо за теб. А, и много важно, тъй като в последната една година ми се случва няколко пъти да се свържат с мен с дами, които искат и те да се занимават с това, защото обичат да подреждат. И но това са различни неща. Да обичаш да подреждаш и да помагаш на някой да подреди, са две много различни неща. И моя страх се появи в този момент, един много силен страх, как мога ли аз да помогна на другите хора. И всъщност, обичам ли аз да подреждам или искам да помагам на другите хора. И от тук дойде моето решение, че аз първо ще направя всичко възможно да се обуча да правя това. Ще се обуча за да разбера мога ли да го работя или това е просто нещо, което ми е интересно и приятно да върша за себе си. И това отне около няколко години, около 3 години, в които това бяха години, това беше 2018 година, която все още онлайн обучението не беше въобще модерно. Тогава записах курс, който беше онлайн, защото беше при Мари Кондо. И нямаше как по друг начин да се случи. Тя предлагаше тази възможност. Изкарах курса при нея, започнах да чета друга литература, да се интересувам много от процеса и какво се случва зад това, да си сгънем дрехите по определен начин. И нещо друго, което е много важно, тя казва: запазете нещата, които ви носят радост. Обаче всеки трябва за себе си да открие какво е радостта. Yeah. Видях всъщност, че има много да се обуча преди да почна да предлагам услугата. И нещо друго, което много важно се случи, и аз не очаквах. Нещо, което много ме изненада и което и до ден днешен ми дава така сили да не се откажа, защото аз предлагам една нова услуга за българския пазар. Тя е нова и въобще за тази част на Европа. В Европа тази услуга не е много навлязла, въпреки че съществува от може би 20 години. Е няколко дами, които ме подкрепиха и казаха: добре, ела вкъщи да тестваме и да работиме заедно, което беше
голяма помощ от една страна. Нещо, което много ми помогна да не се откажа. И другото нещо, което беше, че да изтествам процеса и да видя, всъщност оказа се, че трябва, че за да той да може да работи тук в България, трябва да бъде променен. И не само, но и да го направя така, както аз си мисля, че трябва да се случват нещата, за да са дълготрайни тук в България. Да не прилагам готови чужди модели. Аз мятам, че за всичко е така. Поне моето мнение. Когато просто вземаме рамката, защото съм против копи и пейст и против това да не използваш своята креативност, как да кажа. Ние взимаме един модел и рамка, по който да работим, да имаме основа. Но трябва да сложим своето си нещо. Така както ние го виждаме, така е да ние, както го чувстваме, независимо дали на хората им харесва или не. Аз съм на това мнение. Трябва да сложиш частица от теб, по твоя си начин да го направиш. Защото това си ти. Да, аз мога да кажа, но така е, съгласна съм. Но в началото, когато нали, започваш нещо ново, а, на мен беше много страшно как ще се приеме, защото съществуваха нали, едните хора, които ми казаха, това са пълни глупости, с какво се занимаваш, кой ще ти даде пари за това? Абсурд, абсурд, къде си тръгнала? И другите, които казваха, мале, това е супер, това е много яко, не се отказвай в никакъв случай, ние ще ти помогнем, ще разказваме, каквото имаш нужда, помощ, ние сме насреща, не се отказвай. А, и ти си разкъсан между двете, от една страна, от друга страна нали, самата аз съм несигурна какво и как да го направя, защото едно е когато ти си наемен служител. И много, много е различно, когато ти започваш да градиш нещо свое, самостоятелно. Тогава ти не можеш да дигнеш телефона и да си кажеш, тази програма не ми работи, я ми я оправи на IT-тата. Или в счетоводството, някакви данъци имало да се плаща, я тук, нали? Тогава ти си всичко. Ти си забъркан в процеса, ти търсиш клиенти, ти си маркетинг, счетоводство, IT, всичко си ти си всичко. От една страна и от друга страна ти го изграждаш този модел, ти изграждаш тази нова услуга от началото. А, Много е важно в този момент човек да си каже кое е неговото. Нали, в случая, както аз видях, че това не работи, начина по който аз съм се обучила, това, което съм научила, не мога да го хвана и директно да го приложа на 100%. Аз трябва да го калибрирам спрямо хората, спрямо народопсихологията тук в България, спрямо себе си най-вече, спрямо своите нравствени показатели и компаси, а, което се изисква много работа. Първо със себе си, след това и да го пакетираш и да го предложиш на хората и да можеш да им го обясниш също така. Да, най-вече. Това може. След като е нова услуга, си е наистина трудове. Аз засягам, ти ми изпревар малко, засягам темата за подкрепата от Да. близки и приятели. Първо твоите близки ти кажат, че са едните подкрепят, другите не. Но твоите най-близки подкрепиха ли те? И след това, какво е за теб и външна подкрепа? Каква външна подкрепа на мен? Ами, моите близки знаят, че аз като си на ума нещо го правя. И няма значение какво ще кажат. Решила ли сама ще го направя? Просто навеждам главата и тръгвам. Нямам рога, ама как се казва, с рогата напред. А, но когато ти си, нали, аз съм родител, имам своите ангажименти и не мога просто всичко да оставя, да хвърля и да кажа, сега ще съм еди какво си.
за мен беше важно първо за самата себе си да реша какво искам. А, първо това. И тъй като това беше период, в който аз бях опитвала вече различни неща. А, Искам да кажа тук, че най-големият катализатор за моята промяна беше моето дете. Защото то си расте, нали? Развива си се. И в един момент, в един ден той ме погледна с едни блеснали очи, не зная на колко години беше, не си спомням вече, тъй като той е голям, може би беше на около 10 на години и с едни блеснали очи ми погледна, мамо, ти нали работиш това, което обичаш? И аз бяха ми, да, да, точно така. И това ми каза, да, точно така, ще лъжеме детето. Тогава не си работила това, което обичаш. Той е много, как да кажа, много трудно да се даде такъв еднозначен отговор. Аз харесвах много това, което работех. Много ми харесваше, защото нали, имаше тази документал... Да си правиш те всичките досадни работи с документи. В същото време имаше да се създаваха се много интересни неща, които бяха полезни на обществото, които имаше голям принос за самото общество. От една страна. От друга страна, средата, в която се случваха нещата, беше и е категорично нездравословна. И за да бъде свършено нещо както трябва, се изискваше огромни усилия, огромни, което то те изтощава. Да. Ти с годините нали, ти знаеш какво трябва да се случи, ти знаеш пътя от точка А до точка Б, но ти не можеш да го минеш директно. Дет се казва, за да стигнеш до Варна, минаваш през Букурещ от София за по-напряко, в най-добрия случай. Най-добрия случай. Което много те изтощава, много те натоварва, много в един момент те кара да си мислиш, това не го харесвам. И точно това дойде и когато работех с работния консултант, осъзнаването, че аз това го харесвам, аз тази работа я харесвам на 100%, но средата, в която тази работа се случва, е това, което с годините до такава степен се е натрупало, че има вече една непоносимост, която е достигнала своята пикова точка. И тук говориме, нали, че това вече почва да се отразява и на здравето. Абсолютно. Всъщност този въпрос от моето дете задвижи процеса добре. Аз какво? Защото ние, не само жените, нали, всички улисани в това да вървим някакъв път, който така ни е начертан, насложен в главата. И ние в някакъв момент малко толкова сме залисани да го следваме и да стигнем някакви цели, да постигнем някакви неща, че не се запитваме, бе, аз това всъщност искам ли го, какво правя, докъде съм. И то не ми харесва и няма това, че съм вложила в него много години и труд, не значи, че трябва да продължавам да го правя. Но още малко по-назад ще се върна една друга голяма промяна, която дойде. Аз като млада бях супер амбициозна и тъй като рано родих, си казах, няма, значи аз това те го искам, раждам го. И си продължавам, че покорявам върхове, но в момента, в който но в момента, в който станах майка, в смисъл, много беше интересно. В момента, в който това дете се роди, защото нали, аз работех, бях на работа предишния ден преди да рода. Включително шефката ми се обади в понеделника, се обажда вкъщи, защото тогава нямаше почти... Беше малко така, трудно с мобилните телефони, малко хора имаха и се обажда на домашния телефон и казва ми, Калина, и мъжик ми каза, Калина е в болницата, роди. Така ли ние се обаждах? Да питам дали не си на работа. И в момента, в който родих, и нещата при мен, това беше момента, в който се обърнаха и аз казах, да, аз искам да постигна някакви неща в живота.
Обаче сега ще бъда майка преди всичко. Много интересно това, което се случи, че това беше период в първите, примерно 5-6 години, в които аз избирах работа и търсех такава работа, за да ми е удобно, да мога да го водя на детска градина, да го взимам, да мога след това, нали, на училище. Много се съобразявах с това. Било ни е трудно финансово, много, но въпреки всичко, а, това бяха критериите, по които аз избирах работа и намерих такава работа, която да удовлетворява тези критерии. И тъй като това бяха период, в който много не обичаха да се плащат осигуровки и да си болничен, хич не обичаха. И аз ходих по интервюта и казвах, не, аз искам да мога да излизам болничен, ам, да мога да си оказвам грижа за детето, да ми тече трудов стаж в същото време, всичко да е легално. И на едно интервю ми казаха, вие трябва тогава в някоя международна фирма да намерите да търсите работа. Тук няма фирма, която да ви даде такива условия. Това говорим за преди 20 години, само аз искам да Здрасти. кажа това уточнение. И аз наистина си намерих работа в международна фирма, където всички тези мои желания бяха... Те си просто си се съобразяваха с законодателството. Но аз там си работех, не ми беше на фокус да израствам в стълбичката, но израснах без това да ми е фокуса и целта, защото тогава фокуса ми беше върху детето, неговите грижи, той ми беше приоритет. Да бъда не просто детето, да бъда майка. Да прекарвам време с него, да играя, и всичко, от което има нужда едно дете, от присъствието на родителите си в този живот. В момент то ми беше важно, защото първите години той има просто нужда от тези неща. Когато той стана малко по-голям, аз смених работата, отидах на друго, но пак причината да смена работата беше, че исках, вече се смениха нуждите и на тази предишната работа не ме устрояваше работното време, затова смених с друга. А, и там за една година успях всъщност да израсна. И пак това не ми беше фокус. Аз просто си върших работата така, както мога, така, както смятам, че е правилно. Съответно да посвещавам време и за детето си. И това ми показа как можеш да имаш и двете неща. Ти мога да бъда майката, която аз искам да бъда и да отделям времето на детето си, което аз смятам, че трябва да направя. А, и в един момент обаче това дете си порасна и то все по-малко имаше нужда от моето присъствие, нали? То си имаше вече неговата среда, неговите ангажименти. И в един момент и след този така въпрос, ти нали си обичаш много работата и правиш това, което обичаш, дойде и осъзнаването ми, че сега пък мога да направя някакви неща, които аз искам лично за себе си. Това беше първата стъпка беше, че се записах на курс, на който, тъй като обичам бижутата и обичам да се занимавам с такива неща с ръцете, записах се на един курс, изкарах и започнах да правя бижута. Всичко това правех за свое собствено удоволствие, не защото ще развивам някакъв бизнес. След това дойде така смелостта да сбъдна друга мечта и то е да започна да се занимавам с класически балет. И на 37 години аз се записах на първия си урок по класически балет. Браво! И не само, че се записах, ами и отидахме с още няколко дами, на които това е детската мечта. И с школата, в която танцувах, отидахме в Италия и танцувахме там на един фестивал. Браво! И това са такива едни мънички стъпчици. И след това дойде и това мое решение, че не просто ще си сменям работата. Искам да е нещо, искам тази промяна да не е емоционална, ами да е добре обмислена, с идеята какво искам, как искам да е, защо. Защо искам да е така? И този въпрос, който много ни дразни, когато
по който децата непрекъснато ни се задават. Защо? А всъщност е толкова важен да можем да си отговорим на него. За Абсолютно. всичко. Абсолютно. Ако не знаеш защо, тогава за какво да го правиш? И не само едно защо. Аз точно не ден бях споделила тази техника за 10 защо, да се запиташ 10 пъти защо, нали, защо, но не просто защо искаш да правиш това, ами като след отговора на този въпрос отново да запиташ защо. След отговора отново. И Да, докато наистина видиш, че това е за теб, защото може и да не е за теб, зависи от отговора. да. Абсолютно много важен. Защо трябва непрекъснато да питаме, да се питаме и ние сами себе си да се питаме и хората да питаме. Но да се върне на въпроса за подкрепата, тъй като не го засегнах Да. тук никъде. А, аз съм всичко, целият този път и до това мое желание да направя тази промяна осъзнато, а, ми даде, ме накара да се замисля и аз за подкрепата, която през годините нали, съм имала или нямала. Защото първосигналният отговор би бил: не, нямала съм подкрепа. Нямала съм така, както е била в моята глава, съм си я представила. Но когато се върна назад, нали, когато исках да направя тази промяна осъзната, всъщност промяната в главата си да я случа, тогава видях, че аз съм имала подкрепа по една или друга форма от семейството си. Така както им е било възможно и на тях самите. А, в малка, в голяма степен, аз мога да кажа за себе си, че подкрепата е хубаво нещо да я имаш. В един момент обаче подкрепата да не се превръща в това ти напълно да си се облегнал и някой да те бута. А, А, но и да си дадеш сметка какъв човек си ти самия. Аз съм от този тип хора, които много не обичат да поделят и да разказват какво смятат да правят, как смятат да го правят. Не ме интересува решила ли съм го, искам ли го. Въобще не ме интересува одобрението на останалите хора. Ако това по някакъв начин ги засяга, да, аз ще го обсъдя с тях, ще чуя тяхното мнение, нали, ще има комуникация. Но много интересно, че някакви неща, които за мен те просто са си даденост, но когато започнах да работя по осъществяването на моята идея и работех, нали, с специалисти това учих просто като обратна връзка, те казват: ти взимаш много бързо решение, не се чудиш, не се маеш. А, нали, то не е това, тук, което искам да кажа, че то не е емоционално. Аз за себе си ги обмислям нещата, претеглям си ги плюсове, минуси. Ако имам нужда от допълнителна информация, аз търся я. Допълнителна консултация от някой специалист за мен е много важно, когато ще влезна в Google да си направя ресърч, но ще потърся и специалист, който с така. това се занимава. Ако не мога да платя за тази услуга, нали, ще видя някъде дали са давани някои специалисти, нали, предлагат и безплатна услуга. И това, което, нали, искам да кажа на хората, ние всички си казваме: нямам пари, за да случа това или онова. Истината е, че човек има нужда от пари, за да направи каквото и да било. В Абсолютно. същото време, обаче, в момента има толкова много безплатни ресурси, които могат да ти помогнат да придобиеш така представа горе-долу за нещата и да си направиш Една сметка, сметка. Да. да, какво, как, защо, какво те чака, какво трябва да се направи, нали, за да вече да знаеш, когато пък имаш някакви пари, да си кажеш: ми добре, аз тогава тези пари ще ги похарча за еди какво си, за консултация или за да купя, примерно да си купа хубав телефон, ама не защото искам да е последен модел, защото с този телефон ще мога да снимам видеа, да правя това, което ще ми помогне за бизнеса.
който искам да осъществя. Ето такива неща, нали? И за мен е много важно това. Първо аз да си го измисля, да си го случа в главата, да си го набележа, да си го изчиста, да си се информирам. И след това вече да попитам, нали, ти така и така, би ли могъл да ми съдействаш, какво ще ми струва това, или да го споделя с семейството си, да кажа, аз смятам да правя това и това. Аз смятам да го правя по този начин. Много интересно беше, че аз от години им се оплаквах как на тази работа ми е много трудно. А, Вече се отразяваше сериозно и на здравето ми. И в един момент м- аз се прибрах вкъщи и по-скоро пратих съобщение на съпруга ми и казах, аз напускам. А, и той милички ми звъни, но аз имах нещо спешно, което да свърша. И не вдигах. Казах, сега се съсредоточавам върху това, което имам да свърша. Върша го. После, нали, вечер ще говорим с него. Казах му, всичко е наред, не се притеснявай. А, Решението дойде един ден, много категорично за мен, но след това дойде и така трезвата преценка, че той няма да се случи днес за утре. Ще изисква една подготовка от няколко месеца, в които аз да се подготвя за тази стъпка, с която не просто ще напусна работа, на която съм работила 15 години почти, и ще започна бизнес, който почти никой не е чувал в България. И никога не съм правила самостоятелно бизнес. Винаги съм била нает човек. А, Няма как да се случи това от днес за утре. Аз започнах своята подготовка и аз бях почнала, това исках, другото нещо, което искам да кажа, аз бях почнала вече да се подготвям за тези неща. Но при една ситуация си казах, няма повече да го отлагам, пристъпвам. И когато а, аз самата го заявих, не са, и на себе си го реших, го заявих го, споделих го и с семейството си, те казаха, ами добре, действай, ние сме с тебе. А, и без нищо друго. Нямаше, ама сега, ама такова, но накова, нали ще кършим пръсти, какво ще правим. Да. И това беше другия момент, в който за мен ми стана ясно. Тогава се запитах, добре, да, аз толкова години се оплаквах, че не се чувствам окей. Те викаха, сега защо толкова си го слагаш на сърце? А сега изведнъж ми казаха, ами няма проблеми, действай. Викам, бре, защо така се случи? И тук пак въпроса, ама защо така се случи сега? Ами въпросът беше, защото за себе си аз взех решение, че действаме. Действам. А, така, подкрепата дойде Има. от много други. Я има. Има я подкрепата. Първо трябва да реши човек какво иска. За да и другата страна да му каже, ми добре, с тебе сме. Но подкрепата дойде и оттам, че когато аз реших да се занимавам, да проучвам, да тествам и да видя как мога да го случа това като услуга, аз започнах да сменям и своето обкръжение. Аз започнах все повече да се обкръжавам с хора, които казаха, да, това е супер, действай. Ам, и лека по лека смених средата си. Много е И важно. да, среда, която тя ме подкрепяше, но това не значи, че те не са били критични. Напротив, те и са, нали, са критични, те споделят своите опасения, нали, и вече ти тук избираш това дали да го приемеш като липса на подкрепа или като така популярната в момента градивна критика. За мен някой да ти каже, че нещо не е както трябва, за мен лично е много полезно, защото ти можеш да видиш какво можеш да подобриш. Абсолютно. Съгласна съм с теб. Между другото, много малко хора имат смелостта да кажат,
ако видят нещо, да кажат, слушай, моето мнение е еди какво си, може да Да. подобриш еди какво си, но не в вид, нали, на нарицание, просто човека да се каже мнението и ти оттам да се вземеш, а, да видиш друга гледна точка. Но малко хора се споделят мнението, поне е моя М, наблюдение, защото малко хора приемат чуждото мнение. да. Смятат, че когато си кажеш мнението, те го взимат не като градивна критика, а като критика, че не могат да се справят. А, а е полезно, както ти Да, то каза. много зависи и как е казано, и как е Да, да, подадено. А, дали всъщност е градивна критика или си е чиста проба хейт. А, в този момент за мен дойде и това, че аз трябва да излезна пред обществото и да говоря за тези неща и да ги споделям. И това е също един страх, пред който човек се изправя и трябва да види докъде са неговите лимити. как Как го ще се справи преодоля. с това? Не съм го преодоляла. Но на този етап мога да кажа, че а, рядко съм се сблъскала с това нещо. Много ми е тежко, когато се случи. А, обаче давам си малко време да си помисля дали дали има какво да си взема от това нещо, от тези думи, които са казани. Дали те са насочени към мен или са израз на нечий друг Го, дефицит, да. който не знае къде да си го насочи и е решил, че може да си го насочи към мен. А, просто си давам време така да го преживея и да го помисля и да кажа, ами да, тук примерно това е така, наистина това не е правилно, това не е окей, това трябва да се подобри, това има да работя върху него, но пък примерно с това категорично не съм съгласна. Абсолютно. Да, но и не тръгвам да убеждавам никой в каквото и да било. Аз винаги казвам, дай сега си говорих с така една наша позната. Когато човек, колкото и банално да звучи, нали, звучи банално, Да, но то се е така, когато човек наистина вярва в себе си, в своите възможности, знае да, какво може. И с тебе си говорихме и за силата на мисълта преди това. Аз казвам, че граница няма. Колкото е да е трудно, разбира се, хора сме, няма как да не разплати някоя лоша дума. да, да. Но ако ти обичаш да подреждаш и да М, въвеждаш всичко в ред, което е трудно, значи можеш и автоматически да се събереш и да се фокусираш само върху това, което ти искаш да го направиш. Как да, нали, не те интересува и чуждото мнение, много лесно можеш просто да, аз мога това и направя. Ами аз няма да кажа, че винаги съм била бетон. Имало е моменти, в които съм се разколебавала. Разбира се, Те се казва по няколко пъти на ден. А, разбира се. както се случи ситуацията, но през последните една-две години м, всичките тези неща ме научиха на това да си давам време и да си правя себе рефлексия. Много интересно, че когато се случи някаква такава ситуация, която е довела до това да загубя увереност и да си кажа, ма с какво съм се захванала аз? Ма бива ли ме въобще за това нещо? Ама мога ли? Ама кой ме чува, кой ме разбира въобще? Защо си оставих работата, на която все пак имах някаква репутация? а, защо? Защо? Искам да ти кажа, че в рамките на до един ден
се случва да получа съобщение или обаждане от някой клиент, който да ми каже: благодаря ти, това, което направихме с тебе, на... обърна живота ми, толкова много ми помогна. М, м, в един ден още работех на последната си работа и беше много труден ден. Много труден ден. В който аз бях и в колебания, в това, нали, защо посвещавам цялото си време и финанси на това да случа някакви неща. А виждам, че те не стават, не върват, буксуват. Появяват се пречки, които на този етап са непреодолими. А в същото време в работата си също срещах много проблеми, които ме демотивираха на всички възможни нива. И си отварям имейла личния в една от обедните почивки вече, чудейки се как да се стегна. И бях получила едно писмо от дама, с която в този момент работехме. Така ме разтърси тая жена. Разревах се, даже и сега ми се дорева. А, Тя беше разказала за емоциите, през които е минала, защото работехме дистанционно с нея, през емоциите, през които е минала, какво се е случило с нея, докато е подреждала на базата на плана, който бяхме изградили, до какво е достигнало и как това в момента променя живота й. Усещането й за това какво тя иска да прави за напред, тъй като и тя в момента беше на кръстопът, в коя посока да поеме. И си казах: добре, върша сълзите, ставам и почвам а, да търся начин, нали, да се справя с моментната ситуация служебна, и да видя нещата, как мога да ги преместа малко с една стъпка по-напред в услугата, която искам да предлагам и да я направя така популярна. Силно казано, но да достигне до хората, до които имат нужда. Нали, това са моменти, аз казах, това е нещо, което също много важно. Всичките тези трудности, всичките тези спънки, които се появяваха в един момент, ми дадаха да разбера за себе си. Аз не искам да съм някой с много последователи, с голяма популярност. Аз не искам да съм център на вниманието. Моето желание е да достигна до хора, които имат нужда да направят тази промяна. В последната една година имейлите, които получавам, са: не мога повече. Трябва да си оправя пространството, в което живея, в което работя. Имам нужда да подредя и да спра да се занимавам с това. Моето желание е да достигна до тези хора. А, м- Моето желание е да бъда полезна. И това нещо, което правя, а, аз видях през последните 2 години, в които се занимавам само с това, че то може да бъде полезно на хората да променят навиците си, ако искат да отслабнат, ако искат да променят нещо в бизнеса си, нещо в личния си живот. Подреждането е един метод, с който да можеш да случиш големи промени с много мънички стъпчици, така с много грижа и внимание към себе си можеш да направиш големи промени. Устойчиви. Устойчиви. Абсолютно. Абсолютно е така. Съгласна съм с теб. И така че, ако в един момент това, което за себе си аз съм направила, е, че когато се изправят пред някаква трудност, е да търся
къде е дара на тази трудност. Абсолютно. Всеки има. Аз вярвам, че всеки, който се е захванал, особено с собствено начинание, има своите тързания. Но точно такива моменти а, ти показват, че трябва да продължиш. Да, Писмо от клиент, от познат, точно те идват в правилния момент и ти казват, да, не, ти трябва да вървиш тук, защото това е твоето, няма да се отказваш. да. Всеки, да, всеки. И точно, благодаря, че каза, точно тогава трябва да седнеш, да си помислиш, да си наясно, така, което много се радва. А би ли дала, как да кажа, като съвет или основна насока, примерно как може да подредим или организираме работата си, работното пространство, да кажем. Защото ако е всичко, то е много общо, примерно, или, не знам, не, Мгм. домакинска е кухнята, да кажем, или работното пространство. Нещо основно. А, Това, което направих за моя метод на подреждане е, че не бива да си причиняваме стрес. Допълнителен. Достатъчно стрес има около нас, достатъчно голями изисквания имаме към себе си. Всички сме. Истината за мен е, че ние сме много по-жестоки към себе си от всеки един хейт, който можем да получим отвън. Ние Абсолютно. към самите себе си сме изключително жестоки. Затова моя съвет към подреждането е да е с малки стъпки. Наистина с малки стъпки. 15 минути. Достатъчни са. Ако всеки ден отделя човек по 15 на минути, за да подреди нещо, обаче както трябва, за да е устойчиво. Първо той ще може да усети какво ползата от всичко това. Това ще му донесе мир, спокойствие и ще го разтовари малко от стреса, което също си е много важно. Но като почнем, ако е на работното пространство, да си подреди примерно записките или лищчетата, които е налепил. Нали си представиш кефа, ако че ти си залепил 20 лищчета и изведнъж 10 от тях махнеш. Да кажем, ако на 2-3 има записани някакви телефони, отвори си един файл в компютъра, пиши телефони и пиши там телефоните. Първо, че ще са ти винаги под ръка. Служи си го на десктопа, нали, ама ако може да е един от малкото файлове на десктопа. Пиши си вътре телефоните, дали ще са на клиенти, дали ще са на колеги, дали ще са на контрагенти, на хората, с които по някакъв начин в момента общуваш. Направи си тази база данни и изведнъж от една купчина с бележки, които ти се подмятат по бюрото, изведнъж те изчезват. И много интересно е, че то някакси такова ти става едно по-леко, по-готино, че даже ти идва настроение за работа. А, тук виж, любимото ми е, дали ще подреждаме бюрото или някакви служебни неща или вкъщи ще подреждаме кухненския шкаф. Ти знаеш това от кога го търсих? Как ми трябва? И точно сега много ми трябваше. А, Подред си бележките или тефтера, на който си пишете задачите. Прегледайте и просто задачите, които не са изпълнени, запишете си ги на чисто и тези страници ги махнете. Така всъщност ще видите какво имате да вършите. Няма да четете из 2-3 страници какво е трябвало, пък свършено ли, или си запишете, да, дори това, което не е свършено, но е в процес, запишете си, примерно, обадих се на колежката и чакам да ми се обади еди кой си. Дори нали, си напишете до сряда. А, за да е по-пригледно. Такива древнички неща. Деня започнете с това да прегледате какво е останало, запишете го на чисто и махнете старите неща. Ако работите с хартиени документи, но дори да работите и с електронни документи, тук това е другата тема, че много ни е удобно електронно, защото може да си бъхаме и после ходи намери нещо.
ако нещо не ти трябва, приключил си с него работата, още този момент, ако нали, не трябва да се изтрива, премести го там, където му е място. Дали ще е в папката приключена кореспонденция, папката приключени проекти, или ще си го маркираш по някакъв начин, че работата по този имейл е приключена, или е за изтриване в действителност, направи го сега. Започни деня с това. Или завърши. Тук е много важното нещо полезно е коя част от деня ти си най-активен и най-съсредоточен. Издърпай си важните неща за тази част от деня. Аз, примерно, за работата си оставях вечерта да си свърша такива неща, които са малко по-автоматични. И да кажем, преглеждах си задачите, подреждах си задачите за следващия ден или си подготвях документите, които чисто физически ще ми трябват да са изпринтени, да кажем, или си ги подреждах в папка електронна за следващия ден. Така че когато аз на следващия ден отида, те вече са готови и ме чакат, няма да губя време те първа да ги търся и да ги намирам, или нещо, ако трябва да се уточни с колеги. И това е много важно всеки да си го реши за себе си. Коя от част от деня му е активната и е по-съсредоточен и по-лесно му се случват нещата и тези неща, които изискват повече внимание, да ги случи в тази част на деня и вече за края на деня да остави задачи, които са му по-леки. Разбира се, когато това е възможно. Ако не можеш да кажеш на шефа си, ами хайде да направим срещата сутринта, че съм пълна с настроение, нали? Когато и където е възможно, не е лошо да се попитаме защо е възможно или невъзможно, защото може да се окаже невъзможното, че е възможно. Малко Има бе такива рефлексия. случаи. Ама, виж, има и такива случаи да кажеш на шефа си, пред нас се е случило, хайде да я направим в друг ден и в друг час, защото не сме много работоспособни. Така че е и добро и за него. Да, всъщност защо не пробваш да предложиш, нали, нека да я направим в 4 часа. Примерно, и след това ще си ходим и той така каже, ма супер, идеално. И на мен така ще ми е по-добре. А, та, за вкъщи, ако мога нещо да препоръчаме, а, моля ви, подреждайте първо своите неща, после на другите. А, това е голям проблем, се оказва. Има и нещо друго, когато дали ти не го допълни. А, когато самата енергия, да, ти каза, че се чувствам по-добре, но самата енергия, махай старата енергия, тази лошата, как да кажа, праха, аз даже четах на твоя публикация, нали, праха, който носи лоша енергия, старите неща, които носят лоша енергия и в Ами, дома също. ту- а, как да кажа, всеки човек има своята точка, която като бъде натисната, така много го стимулира. За някой това са енергии, за другия е чисто хигиенната гледна точка, праха, който се натрупва. Има нещо друго. Предметите, те носят едно зашумяване, което ние не можем да определим. М, И Да. на мен винаги ми е правило впечатление, а, на работата си имахме един лав. Много си хубава днес. И общо взето отговора беше, ами скъпала съм се. Тук е в някакъв вътрешно заводски хумор, но идеята е, че наистина, когато ти се оттърсиш от това, което те напряга, по някакъв начин, дори чисто нали, най-лесната да избършеш праха, да се изкъпеш, нали, те не случайно казват нещо, като не ти е окей, от един душ си Да. удари, за да се освежиш. А, просто да се почистиш. И физически, ти в този момент, и психически, просто в някакъв в момент просто освобождаваш това, което в момента те пресира. Правилно ми е впечатление, нали, като се почисти, усещаш ли как изведнъж
Абе, то светва някакси пространството, има едно настроение, има една така лекота, и ние наистина много не си даваме сметка всичките тези джунджурики, разпръснати неща в офиса, в къщи, те ни дразнат. Така, те са един фон, който създава едно дразнене и не можем да разберем откъде идва. А като почистим, си викаме колко хубаво стана, свежо, ведро и даже ми хрумнаха няколко неща интересни да направя или в работата. Хоп, се сещаш какво може да се направи друго. Така че... Абсолютно. Мен много ме дразни, като е разхвърлено. За съжаление, моето детенче е малко. Съпруга ми и той не обичат. Повече се падат по разхвърлянето, а мен много ме дразни това нещо. Просто ме изкарва извън. А, Ами аз ще споделя в случая една лична история, която може би на хората ще е много полезна. Аз в моето семейство винаги сме си имали този спор, както и в много други семейства, предполагам. Аз ходя я подреждам, дудня, сега не може ли, така, оставите го тук, това за какво е, така. И си дудна и така подреждам. В един момент, не си викам, аз ще... си викам, това някой ще го свърши, не, аз ще го свърша, но ми е нещо, ми е накипяло да се успокоя. До момента, в който започнах, нали, да се занимавам професионално с това. И майка ми, по-възрастните хора, всички знаеме, обичат да си трупат, да си пазят, да си имат по ред причини. Първо обаче аз започнах да подреждам себе си, моите си неща, а, да работя със себе си. На всички нива. И много интересно, един ден моята майка вика, абе, каква беше тази книга тук за подреждането, дето нещо ми предлагаше? Я да ми я оставиш да я прочета. И викам, бре, какво стана тук? Много интересно, я да видим. Оставих я, ама нищо не каза. Викам, ето, когато решиш. По едно време я гледам, окей, да, тук е интересно, ето ти я връщам тя. И аз бях заминала някъде, връщам се. Ела да ти покажа нещо. Викам, дай да видя. А тя 2 дена. Много се смяхме с нея. Всичко извадила. И по книгата подреждала тя. И каза, аз бях шокирана, защото това са битки водени години наред между мене и нея. С никакъв успех, освен че не сме си говорили известно време, нали? Така сме се изпокарали за някакви глупости. И аз бях шокирана. Ама шокирана. Нищо не съм ми казала. Не съм я карала да подрежда. Разказах и, нали, какво правя, с какво се занимавам, какво мисля да правя така. М, Толкова много я беше впечатлило това, което аз съм направила. Това, което тя е видяла, че се случва като промяна. Това, което е видяла как изглежда обстановката. Толкова много я е въздействало, че без да кажа абсолютно нищо, тя го е направила за себе си. личния пример. Да. Така идва личния Личният пример. пример. Да, Категорично. На 100%. И в работата си го виждам как работи това. личен пример. Да. Думите в този случай за мен са абсолютно безсилни. И когато говоря с майки относно децата, аз ги питам първо тях, а ти подредена ли си? Не. Не съм. Кога? Няма време. Детето какво да види, откъде да се научи, как да разбере? Няма как. Трябва да го види. Трябва да го види. Да. Моята дъщеря И подрежда.
Ама не много. За малко дете не мога да изпълня много. Повече хаос. Но го вижда. Но Да. вижда това и личния пример. Се... Трябва и да сме толерантни към подредеността на Да, всеки. абсолютно. Да. И често получавам въпроси, у вас сигурно всичко е под конец. Моите вещи, да. Но местата, които имат досег и други хора, аз съм се съобразила. Аз имам под внимание. И мога да кажа, че това е едно от най-важните неща, когато работиш с хора за моята работа, мога да кажа. Да се съобраза с тях, с тяхното ниво на подреденост, с тяхното усещане за комфорт. А не да отида и да им кажа, сега тук ще си сложите лъжиците, там ще си сложите гащите, точно толкова ще са на брой, така ще са сгънати, така трябва да е. Край. Това не подлежи на коментар. Ами, не. Подлежи на коментар, подлежи на обсъждане и подреждането е един процес. И в който става все по-леко и много се кефа, когато хора, които те ме чакат на вратата на така, запречили вратата и сега ти идваш хубаво и ще ни свърлиш нещата, много ни е страх. И примерно след година получавам снимки, да видиш какво съм измислила, как така всичко да ми е подредено и организирано, защото заминавам. Супер. Дамата пътуваше и си беше извадила разни кутийки, си беше организирала, не беше купувала. Това е другото нещо, че хората почват да виждат за какво да се използват вещите, които имат налични, което е много ценно. а, нали, ресурси, които ние спираме да консумираме, просто да имаме, а почваме да използваме. И това е другата голяма промяна, която се случва с хората. Смея да твърдя, че деликатно се случва и всеки с неговите си темпове, което е другото много ценно. Абсолютно. Лена, искам да те питам, засягам още една тема и тя е Да, грижата за себе си. Ти вече имаш голям син, но кога намираш време само за теб и в какво се състои? Освен подреждането, което също е такъв вид време. Защото те успокоява. да, то ме успокоява и ами всичко тази промяна, която с годините почнах да правя лека по лека за себе си, и решението тя да е осъзната. Не просто защото е модерно. Сега е модерно, ще си правиме фейс йога, ще ходиме на Да. семинари, ще си правиме масажи, защото така викаме женската, мъжката енергия, ги калибрираме и дрън-дрън-дрън. За мен е много важно да знам. Всеки може да прави каквото си иска. И като разбира, нали, не искам да звучи така, сякаш съдя някой или казвам, че за някой това не работи и не трябва да се прави така. Всеки да прави каквото си иска. Нали, стига да не вреди на някой друг. За мен е много важно да работя. М, Това ме кара да се чувствам много добре. За мен е много важно да сготвя на семейството си храна. А, с годините начина по който съм приготвила храната се е променил. Но във всичкото това стои осъзнаването а, какво на мене ми е важно и какво на мене ми носи удоволствие. Това е в основата на грижата. Основното нещо, което съм направила като промяна и като грижа за себе си. Защото
да кажем, през годините много мои приятели казаха, ох, ти па сега пак ли ще гладиш? Остави сега, ела, ще пием кафе, ще ходим по магазините. Примерно, нали, така, ще зяпаме, няма да пазаруваме, или ще седнем някъде да пиеме кафе, там има супер много яко ново заведение. Викам, няма да дойда, защото ще готвя и ще глада. Оф, иначе писнани. И аз съм така, си викам, аз съм много смотана. Що сега ще се прибирам да готвя и да глада? Обаче няма, че се прибера. А, и с време, всъщност, защо го правя? Нали, това беше въпросът към мене. А, защо не отидеш на кафе? Сега като не е сготвено, няма да умрат от глад. Примерно. И са големи хора, ще ходят да си купат нещо, ако искат. Обаче в един момент аз си дадах сметката за себе си. За мен това е важно. За мен това е израз, начин по който аз да покажа на тези хора, че са ми важни, че ги обичам. И аз не очаквам от тях нещо те да направят замяна на това. Това е моя начин да им кажа обичам ви. Аз ще съм сготвила това, което и те обичат. Ще, да има вкъщи изготвена храна. За мен е важно и ми носи удовлетворение преди всичко на мен самата. А, с годините сме го калибрирали в семейството, така че това, че съм сготвила храна, да не ги задължава и да ги кара. Тук ще го изядете всичкото, защото аз тук съм стояла да не 100 часа да сготвя. Нали, не отиваме и в такива крайности. Да калибрираме това взаимоотношение и да правя това, което за мен е важно. За мен е ценно. Аз много обичам да гладя, въпреки че последно време научиха ме как се простира, така че да не се глади. И то защото няколко пъти се наложи те да простират и да гладят и ми показаха как да го правят, така че се налага да гладят. Те имат по да те научат винаги. Но за мен, примерно, аз обичам да гладя, защото това е време, през което също релаксирам. Слагам си го в такава част от деня. Ето, нали, това пак е грижа за мене. Нали, за някой това е досадно домакинско задължение, но за мен това е грижа за мене. И Абсолютно. да правя тези неща. Обичам да правя бижута. И когато имам вдъхновение, когато имам настроение, правя бижута и поправям стари. Нали, тези неща, които са другите по-женските, спорта, който за себе си съм избрала, е класическия балет, защото той ми дава това, от което тялото ми има нужда, за да го поддържам в добра форма, здравословна. И музиката, движенията, всичко, което се изисква да бъде направено, за да се получат тези красиви, леки, ефирни движения, за тях стои много работа. И е много натоварващо и физически. Всъщност натоварваме физически и ме разтоварва психически заради музиката. Ходя на различни събития, неща, които на мен са ми интересни. Ме карат да релаксирам. Много индивидуално. Да. Може би заради всичко, с което се занимавам, и моя избор е такъв. Да питам какво ми харесва на мене. Защо? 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 И след това да го правя. Абсолютно те подкрепям. И аз съм Да. така. И аз съм на мнение, че човек трябва да прави каквото му харесва. Даже и да глади. И аз когато гладя, въпреки че ми е досадно. В смисъл, ако имам да го правя, се казва, имам да го правя, но пък това време го оползотворявам или да мисля а, нещо си за мен, да се задавам въпроси, да си анализирам, или да слушам нещо, което ми харесва, или да отмарям. Това е много, много особено време за мен, което понякога, даже и да се, така да го сложа в кавички, да се отърва от моите близки, защото им казвам, отивам да гладя, вие се занимавайте двамата. И още една причина, в която да си остана сама. Така че благодаря, че сподели твоите методи
за да разберем, че не винаги това време за себе си трябва да бъде от традиционните неща, които се говорят в момента. Или това, че един става от 5 часа сутринта, не значи, че и ти трябва да ставаш. Просто трябва да си намериш твоя си ритъм, твоя си начин, ако ще и да изглежда безумно в очите на някой друг. Защото си А, ти. да, Защо си ти? и е хубаво човек да пробва. Аз пробвах да ставам, ти като каза за 5 часа. Аз пробвах да ставам в 5 часа. Аз просто не Не е знаех. за всеки. Не е за всеки. Да, това е мой опит и това не ме кара да се чувствам добре. И човек трябва да пробва. Човек трябва да пробва различни неща и да за мен грижата за психическото и за физическото здраве е в това да намериш това, в което ти се чувстваш добре. Аз имам Абсолютно. периоди, в които съм си задала в последните няколко години, примерно, чета голяма част от нещата, които чета, са свързани с моята нова ампула на консултантната по подреждане. А, и виждам, че нямам време да чета, но искам да прочета тази книга и затова си казвам, всяка вечер си лягам и една глава, 10 минути прочитам. Първо, че Абсолютно. се разсейвам, нали, не съм на екран, успокоявам се и заспивам по-бързо. И аз съм така. Но има периоди, в които аз не чета книги никакви. Просто усещам се, че той погледа ми се парзаля и усещам, че 10 страници съм прочела и нищо не ми е. И в такива периоди просто затварям книгата и я оставям и Абсолютно. чакам да отмине този период. Абсолютно. М, Много е за мен. А, Това са готовите формули, са хубаво нещо. И човек Абсолютно. трябва да пробва да тества и да види какво работи за него и кое се кара да се чувства добре. Абсолютно съгласна съм. Като заговорихме за книги, тъй като вече сме към М, края на разговора ни, Да. кои книги би препоръчала ти? А, или просто да споделиш книги, които са ти докоснали, са ти любими, без значение от коя сфера са, какви са, какъв вид. Ами, Жанър, сфера, да. жанр, като са. А книгите, аз доста съкратих библиотеката вкъщи, откакто подреждам и голяма част от книгите, които купувам на хартиен носител, още взето ги прочитам и след това или ги подарявам, или ги подарявам в повечето случаи. Не ги задържам и книгите, които задържам, всъщност са тези, които искам да прочета втори път. Или отварям и си чета някакви пасажи. Една от тези книги е Отнесени от вихъра. Първо като малка гледах филма и наскоро си намерих и на винтидж издание. Се продаваше на около улицата някъде, някакъв човек го продаваше и си купих двата тома. Едното е Отнесени от вихъра, другите е Стопанката на Господ, която е на Розмари Демео, и е книга, която много ме е докоснала. Другата е Любов на Елиф Шафак. И много книги от нея съм чела, но тази специално е книгата, която много, много, много ме е докоснала. Магията на подреждане на Кон Мари, на Мари Кондо, но така тя е от специализираните, да кажем. Тя има и една много интересна друга книга, която я няма преведена на български, Joy at Work, а, която е много, много приятно четиво и препоръчвам така, който има желание да я попрегледа. Някоя друга книга, която така ме впечатли. Достатъчно. Достатъчно. Супер. А, да. Между другото, има много хубави. Аз обичам и поезия да чета. И има много български автори, млади, които имат много добри книги. Да, така. Не ги помня. Но
Може човек да го поразгледа. Има какво. Калина, вече сме към края на нашия разговор. На мен беше изключително приятно. Искам да ти питам, ако има да допълниш нещо, което аз не те питах, и какво е твоето послание към дамите, които ни слушат? Моето послание към дамите е, че да бъдат смели и да направят нещо много, много смело и то е да бъдат честни със себе си, да се обърнат към себе си. Не е нужно да споделят с никой това, което ще кажат на себе си, но да се справиш пред себе си е една от най-важните стъпки да постигнеш каквото и да било. И тя ти отваря много врати обаче. Абсолютно. Много, много врати може да ти отвори за всичко, което искаш да постигнеш. Подреждането е следващото нещо, което може да ти помогне да постигнеш абсолютно всичко. Супер. Много ти благодаря. Много ти Аз много благодаря, че беше мой гост за посланията, които предаде. Аз знам, че ще достигнат до правилните хора. И вярвам, че ти ще се развиеш много, много, много. Защото хората имат нужда от това. Аз Благодаря. благодаря за поканата. Беше ми много приятно да си поговорим. А, и нещо още само, ако мога да кажа накрая е а, не, не си слагайте толкова на сърце, ако не ви е подредено. Просто си отделете 15 минути и почнете с малки стъпчици. Не го мислете, той ще подреди. Просто Мисля, действайте. Действайте. Това е ключа за всичко. Много ти благодаря. Много благодаря и на всички, които ще ни слушат. Надявам се да им е полезно и да бъде подкрепа за тях, ако се намират на кръстопът. благодаря много и на Калина, и на вас, че ни слушахте. Не забравяйте да харесате, да коментирате, да споделите епизода, за да достигнем до повече хора, да бъдем полезни на повече хора. Защото знам, че има хора, които имат нужда от това. Не забравяйте да се абонирате за канала, първи да виждате епизодите, и до нови срещи от нас. До нови Довиждане!